напред искам да кажа колко съм впечатлена от броя хора в залата, защото провеждам десетки граждански диалози в цяла Европа, но определено от тук нататък с екипа ми ще даваме за пример Пловдив. Така че ще бъде много важно и днес в Аграрния университет да изпратим едно много силно послание като България. Това е, че новите технологии не са свързани само с нови, непознати до сега политики, но те преди всичко трябва да ни служат и за това традиционни политики, част от същността ни като европейци, жизнено важни в ежедневието ни, да се развиват, да дават перспектива и да отварят възможности. И това е днешното ни основно послание. Много малко говорим за възможностите в земеделието чрез новите технологии. Това е една от темите, която не често присъства на дневния ред. Но от една страна в Европейската комисия имаме прекрасно сътрудничество с комисаря по земеделието Фил Хоган, който между другата седмица ще пристигне със след тук в България. Защото имаме ясното разбиране, че днес повече от всякога има нужда да си сътрудничим, има нужда да създаваме съюзи, има нужда политиките, сякаш и новите технологии и земеделието да бъдат още по-съвкратни. Това се радвам, че днес имаме възможност. Имаме възможност да си поговорим как новите технологии отговарят на предизвикателства, свързани с земеделието и селските райони, които ние с вас познаваме много добре. Какво правим с обезлюдяването на селските райони? Какво правим с младите фермери? Как позволяваме на земеделието да бъде още по-прецизно? Потребата на пестицидите. Както